Здравейте! Казвам се Вероника и съм софтуерен инженер в Mozilla Soft. Имам огромното удоволствие да ви приветствам в курса iOS Development with Swift, където ще се научим как да вдигнем от нула Native App за iPhone. В курса ще започнем с кратко въведение в езика Swift, като какъв е неговия синтаксис, какви са особеностите на Swift, както и кои са добрите практики. След което ще продължим с UIKit. Apple-ския фреймворк, който служи за гръбнак на абсолютно всеки native iOS-ки ап. Курсът е подходящ както за начинаещи, така и за напреднали девелопери. И ако вие сте запален по Apple и тяхната екосистема, то този курс е точно за вас. Очаквам ви!